Тази миризма беше много наситена във въздуха и си представете комбинация 40 градуса жега и това нещо, което се мирише във въздуха. Ужасно. От кога преработват торт? 2015 година по някое време, сега не мога от средата, от май месец. Да. Те са започнали с силаж, после са карали оборския торт. Сега казват, че са ги задължили от законодателството 51% от суровините, които обработват оборски торт. Колко е така, колко не. Това оборски торт на какво го преработват? На Топло електроенергия правят с тази преработка чрез ферментация. И ние си купуваме зелен ток. Да. Защото ние много изгодно и произвеждаме 5 пъти повече зелен ток, отколкото имаме европейска директива. Няма проблем. Ама защо да го дишаме? Защо да се правим? И го слушаме и това сериозно уврежда качеството на живот. Ние не се занимаваме вече 3-4 месеца с този проблем, защото няма какво да правим. Ние наистина държим да живеем качествено, за да може да работим качествено, да си плащаме качествено данъците, за да сме ни пълноправни граждани на България. Колко деца има в село Труд? Това е едно от големите села. Много деца има, само ще ви аз само ще ви кажа, че имаме детска градина, която е с 5 групи, около 130 деца и постоянно има изчакващи, защото местата не достигат. Имаме детска ясла, която е с 2 групи, със сигурно 50-60 деца вътре. Имаме млечна кухня, която е на 100% натовареност. Имаме училище до 8 клас, в което също е на 100% натовареност. Село Труд е младо село, то живее активно и иска същото време да почива активно, да диша чист въздух активно и наистина да живеем качествено, ние го заслужаваме. Не смятам, че инвестицията на някой трябва да е по-важна от това. Тази миризма ли, която сега ни облъчва? Да, домовете ни също. Да, но пак казвам, миризмата е слаба в момента. Не е съпоставимо с това, което усещахме цяло лято. А вие къде живеете тук? Аз живея на около 500 метра. Тук, като излезем на Лиманичко, се вижда нашата къща. Паднаха ли цените на имотите в Труд заради мога да кажа от опит с един парцел, който следях, защото имах интерес към него. Той започна от 20 евро на квадрат. В момента го продават за 13 и още не е купен. В същото време е много живописен, много приятен. Той е на много тихо място беше. Сега в момента има панорама тази, в която се намираме, с всичките и негативи. Екстра, да.